Тук ще ми кажеш какво имам право. Бей от тук. Викай го. Викай го, айде. Дядо те снимам и тебе как нямам право да снимам. Започваме втората част на предаването в мрежата. Тук е Димитър Антов, общински съветник от ВМРО в Столична община. Ще поговорим най-накратичко и след това пускаме зрителите. Поне така искам да си изложите спокойно тезата за това, което се случва на площадите, за исканията на хората. Как ги гледате в Столична община? И вие по-специално. В Столична община не мога да кажа, защото сега нашите сесии са през лаптопите и това е абсолютно стерилен контакт. Някой говори, не го виждаш, не го чуваш, не виждаш емоциите му, жестовете му, не знаеш какво иска да каже. Толкова стерилна история, че по-скоро бих казал, че е по-добре да няма такива сесии. Освен това, приятелите от Демократична България постоянно се упражняват в безмислено говорене, което намалява до 90% коефициент на полезност на нашия общински съвет. Тоест, онова, за което все пак хората са не избрали. Харесват, не харесват някого, те са избрали да свършим някаква работа, не да се перчим пред телевизора. Това се получава. Това е друга тема. Така че аз не мога да кажа какво мислят. Какво е общинския съвет, аз мога да... Даже не съм сигурен точно цялото време какво мисли. Аз мога да изразя моя позиция и ми е много трудно, защото не знам дали моята позиция ще съвпадне с тази на большинството в организацията ни. Ние сме, ВМРО сме организация и партия. Това са две различни неща. Казвал съм го и друг път. Организацията е... Тя е вечното. Тя е здравите принципи, които идват от далеко, от 100 години насам. Тя е... Великите хора, които са устоявали тези принципи. Те са желони в това развитие. А партията е една структура, която е плод на организацията, за да участваме и в политическия живот, за да може не само да говорим и не само да стоим пред паметници на героите, ами да се опитаме да променим нещо в това, което се случва в това битие около нас. Защото много интелигентни хора казват, политика не интересува. Обаче, докато те не се интересуват от политика, тя се интересува от тях. И хитреци, дяволи, некъдърни хора правят каквото искат от тая политика, а интелигентните стават по един и друг начин жертва. Това трябва да се знае. Тези, които обявяват, че не им пука за политика, че тези явно са недостатъчно интелигентни хора, за да го твърдят. Ако се огледат и се замислят, ще видят, че техният глас е важен, че техното участие е важно, че това да се замислят върху проблемите и дадат някакво свое решение е важно. Аз смятам, че в този дух, че това, което се случва на улицата, колкото и да е противоречиво, колкото и да е лесно за омаскаряване, има една хубава искра на идейност, на разумност. Аз смятам, че на улицата се появяват част от тези, които досега твърдяха, че политика не ги интересува. Това са млади хора, които избягаха от България по много ясни причини. Тези хора се връщат и казват какво е, как живеят на Запад, при какви правила живеят. И казват, защо ние да не живеем преди правила. Кому е изгодно да не живеем? Защото явно некому е изгодно да не живеем преди правила. Смятате ли, че не някого му е изгодно? Да. Главно на тези, които са доби да се... Олигарсите. Тези, които се борят за власт, които я имат, които се разменят, тези хора същите не са на Запад. Явно там има дълга история, която ги е научила да бъдат по-скромни в личните амбиции лидерите, тези олигарсите, и да се мисли за общността като цяло, не само за днес и утре, а за перспектива. Явно на нашите новобогаташи след социализма, това не има още до главата стигнало. Тоест, вие симпатизирате на тези млади хора, така го разбирам. Аз казвам така. Да ги отречеме, че всичките са били лумпени и че всички хвърлили боя по партийния дом, абсолютно невярно. Даже те, които хвърлиха боя, беха поставени лица, то се знае. Да ги увидим, че всички са от агитки, е абсолютно недопустимо. Агитки също са поканени по някаква причина там. Дори са поканени от някои от организаторите на протести, които им отърва да се ескалира напрежението. Да се предизвикат битки с полицията. Не, че полицията е читава. Не е читава полицията. Ние много добре го знаем. Но тя сега е в пълен слугинаж на властта. Та после властта да я остави да си върше между населението. Да си заработва по своя начин парите. Тя го прави.
Този момент го има. Очудвам се, че го казвате. Казвам го, защото е така. Значи, вижте, какво се казва на официално ниво със страха да не би да ме уволнят, да не би да ме съдят. Едно. Какво говорят хората на улицата? Аз постоянно говоря с хора, такава ми е работата. Всеки ден срещам по 20-30-50 клиенти и говоря с хора. Да, те говорят, което говоря аз сега. Аз казвам какво говорят тези хора. Аз със сигурност те ще харесат моите говоря, защото всъщност аз съм изразител. Много редко е случай да думата на такъв човек като мен. Вие ми я давате, аз всеки път казвам. По телевизията винаги или поставени лица, или някакви екстремални типове от Big Brother и други, които нямат нищо общо с нормалния човешки живот, който водим ние всички. Да. Този с ежедневното работене, с ежедневните усилия да оцеляваш. На хората им писна вече, и не само на младите, които са на Запад, от това, от вашата любима тема корупцията. Категоричен съм. Вие хиляда пъти тук сте говорили срещу корупцията и сте от малкото, между другото, което чак толкова остро взима този проблем. Другите обикновено замазват тая тема. Нека кажа, ако един лекар изследва неизлечимо болни от някаква неясна болест, пациенти стига до положението, че има рак на панкреаса, ако той го каже 100 пъти или един път, то пак рака си е там. Аз казвам, кой е рака на нашето общество? Този клиентелизъм, тази корупция, която следствие от формата на съществуване, защото в клиентелизъм, това е форма на съществуване. А корупцията е проява на този клиентелизъм. Аз последните месеци чета, мисля, че съм го казал и друга ден, чета Вера Мутафчиева, социално-економическа история на Османска империя. Нека, ако има време, ще разкажа. Говоря пред един много интелигентен клиент и му казвам за системата на стопанисване в Османска империя, почти не подготвен. Той казва, момче, не си готов, говориш неверни неща, нека ти дам една книга. Ми дойде един голям том, тя е 750 страници. И аз бавно, внимателно не прочетох и сега мога да кажа много за тази система. Защо е худе, чете човек? След това прочетох Кръжа изковерен Вера Мутафчиева. И аз напоследък на едно място казах, че всъщност ние живеем времето на аяните. Аяните са едни такива незамисливи феодали, които както са тимъжите във Варна, както са беше Черепа в София, както е в Ловеч един друг герой. Това са местните аяни. Лука, Черепа. Да. Гришата, тези онези. Сега ще влезе във война с тези хора, сигурно ще ви всеки път казвам, ще ми запалят колата. Няма че. Ние живеем в такова време. И ако прочетете, добре, прочетете тази книга, Кръжа лиско време, Вера Мутафчиева, тя е 200 страници, чете се лесно. Да. И ще видите много аналогии с времето, което е сега. И защо четох Османската империя? Ние сме в кърджалийското време. Да. Горе-долу, с феодални групи. То не е такова, което го представят. Идват едни турски войници и рекетират населението. Напротив, в кърджалийските бани половината население са били българи. Да. Получава са били българи. И са турмозили, времето, и са грабили. Времето на мутри. Времето да. На мутри. Мутри, които създават полудържави, полунезависими държави вътре в рамките на държавата. Ми това е сега. Мутри се да, даже стигат и до върха от някои мутри. Това е друг въпрос. Този е болезнен въпрос. Хубаво е да четем тази част, защото 500 години сме врали по определен коловоз. И той създал определени форми на взаимоотношение в обществото и ние не сме се отървали от тези форми. Ние продължаваме да ги следваме. Сега хората искат вече да не е така. Значи тези, които живеят на Запад, аз също съм живял в ЮАР, живях в Израел и видях там отношенията, економическите отношения са други. Там ако ти си качествен, винаги се класираш. Ако ти даваш качество с някаква социална полезна дейност, България въобще не е задължително да се класираш. Даже обратното. Тук, ако си сервилен, ако си имаш приятел, кмет или някой администратор, всеки се хвали кого познава. Тук всеки се хвали кого познава. И много от депутатите са взети от кола и въже. Някакви, колкото са по-послушни, толкова по-добре. Госпожо водеща, в една градина, в която никне щир, най-високото растение ще бъде щир. Пак щир. Разбирате ли? Ако никне плевел, най-високото растение ще бъде плевел. Ние живеем на всички нива на нашето общество в тази система на клиентелизма. Какво очакваме в нашия елит? Ми той да бъде плот на тази градина. Той няма как да е друг. Добре, даже ще бъдат най-добрите в тази област. Най-добрите в областта на клиентелизма ще станат лидери. Добре, но може ли това да се промени? Много бавно, много трудно, но трябва да повтаряме, че това е проблема. Трябва да казваме, оттам идва проблем. Когато ми говори сега, сега се връщаме, ще пресеча тази разговор с протестите на гражданите. Много хора не одобряват протестите последната причина. Те казват така, наистина тези млади деца имат основание. Но те ще ги яхнат, той преди ще го яхне такива играчи като тези от БСП или такива като този от Да, България, Христо Иванов. Които ще се качат на властта и ще продължат да упражняват тази корупция, само че вече своя изгода. Те не предлагат нищо да се промени в изначалната структура на обществото. Там е проблема ни. Да, или да излезе президент и каже, ще махнем всичките корумпирани. Все едно отутре да кажеш, отутре няма да има повече рак. Не, ще има и утре рак. Това е логиката.
Значи, тук трябва да се разсъждава дълго. Дали може би, аз и дупа съм казал, съберете се мъдреците в това общество. Разкажете как изглежда обществото според вас. Разкажете къде са дълбоките проблеми. Дълбоки, най-дълбоки проблем. Източника на болестта е системата на клиентелизма, в която ние живеем столетия. Тази система не е на Запад и Запада е проспериращ. Тази система унищожила Османската империя. Османската империя се опитала да бъде една централизирана феодална държава с огромна бюрократична бюрокрация, администрация. И под тази администрация научила обществото, че всичко става с подкъпи и с подаяние, с рушвет. Думата рушвет не е случайно, е турска дума. И ние продължаваме да живеем по този начин на всички нива. Живейки по този начин на всички нива, ще произведем политици и лидери, които ще бъдат точно от същата тази градина. Няма как да. Ще дойде следващия. България ще бъде една загиваща държава. Тя ще продължи да бъде загиваща, защото тя в момента е загиваща. Защото самата система на корупция прави така, че някой работи и 5 човека чакат на веригата да лежат по гръб и чакат да получат процент от неговата работа. Това се случва и сега. Преди да ми каже господин Борисов, че няма корупция в неговата държава, това е смешно. Давам. Не, той не е казал, че няма корупция, той каза, че те не са корумпирани. Ако властта не е корумпирана, тя трябва да произведе не корупция, а тя произвежда същото. Тя би трябвало да каже, в тази област на обществото ние разчистихме корумпираните практики. Корумпираните практики. Къде ги разчистихме? Взимането на поръчки или там ли? В търговете, там ли? Напротив, точно там на битово ниво там се играе непрекъснато с корупция. Местните кметове, които раздават поръчки на свои приятели. Дава ви пример. Повече всеки път казват, каква корупция бъде пример. Ето, давам пример. Аз се занимавам с Каменовски район, свързан с гробищните паркове. Мога да разкажа какво става в общинско предприятие гробищни паркове в момента в София. Имаше директорка, която е госпожа Фандъкова, основателно я ненавиждаше заради корумпираността и заради скандалите, които правеше, защото тя беше назначила своите любовници там около нея и им даваше всичките държавни, всичките общински поръчки минаха през тях. Не само общински, дейности, които би трябвало са обект на търговска дейност, т.е. на търговски избор на клиента, например, урмовите стени, се даваха само на наши хора. Т.е. абсолютно безпринципно нарушаването на закон за конкуренцията. Така, дойде, след това дойде друга жена назначена от Фандъкова, тя направи същото. Сключи договор с една циганска фирма, която и сега изпълнява тези урнови стени за много пари, за страшно много пари, с много надписване. И това не се вижда никому необичайно. Това не е корупция според тях. В момента назначиха за трети човек, бившия заместник директор, той още по-страшно работи с тази схема. Той раздава на всички цигани пропуски, те да се представят за служители на общината. И като влезеш в... Всеки да влезе да проведи. Влезте в гробище паркове, застанете един гроб, след 5 минути ще дойде и подложат каквато си поискате услуга. Включително и сексуална. Това е логиката. Такава е историята в гробищни паркове. Този човек е безкрайно корумпиран, работи с точно тези ромски банди, които са... Не ромски, защото така се е случило. С тези банди, които рекетират гробищни паркове, и това продължава до безкрай. Въпреки обещанията, господин Чубалов, въпреки обещанията, госпожа Фандъкова, нещата не се случват. Случва се точно обратно. Корупцията продължава да съществува. Само че се прикрива, завалира, хитрува се. Аз казвам, ето и пример за корупция. Влезте, нека този с каскетчето, господин главен прокурор, нека да влезе в гробищата. Нека да влезе утре. Хайде. Покани го да влезе. Да види какви договори се случват страшни. Например, една голяма поръчка, която я си играе търг, са дали на три малки. И се пускат на приятели. Никой не знае на кое е пуснато и се остави. Дават се на хора, които нямат никакви камедонски умения, защото са наши хора. И те се хвалят, че са хора на властта. Че се снимали с този и сонзи, че дават участва в изборите. Това в момента се случва. Питате ме къде е корупцията. Проверете гробищните паркове. Ето. Да. Нека утре да дойдат. Няма да дойдат. Няма да дойдат и други ден, няма въобще да дойдат. Това не им е интересно. Добре, кой в общината трябва да провери и да прекрати това? Значи, има някакви контролни органи. Очевидно има някакви много силни криминални среди, които влияят там. И нещата не се случват. И господин Чубалов имаше добри намерения, нещата не се случват. Той има добри намерения. Като говори с мен, аз му вярвам. Той е интелигентен, достоен човек. Но нещата не се случват. Значи той не може да го направи. Значи има някой, който е по-силен, който го възпира. Да. Какво да кажа повече? А такива обвързаности... Това е клиентелизъм и корупция. Такива обвързаности, които не са свързани с икономически механизми. С нормалните икономически механизми. Добър си работещ си добър. Да, разбира се. Да, с способности. Защо урновите стени, които са доста хубава хапка, които са изпълнение на надгробия, де факто, само чива стени, защо се дават на един човек, само изпълнява? Защо останалата камеровска работа се разиграва на пазаря, на избора на клиента, а за тези неща няма свободен пазар. Защо? Няма причина. Няма, никой не може да
разумна причина да има такова решение, да има такъв избор, да има такава стратегия. Тоест протестите трябва да се пренесат пред гробищата. Аз казвам, че не трябва да бързаме. С протестите е много сложно. Когато чувам как сега БСП се опитват да оглавят протестите, тези хора не се виждат, че са същите дяволи от същата игра. И само ще излъжат обществото. Защото обществото се изморява от неосъществени надежди. И господин Борисов, когато иде, обеща, че ще вкара затвора всички престъпници и с протестите вод го избраха. Кого вкара? Кажете ми едно име, което вкара от управляващите при него. Едно име, което осъдиха. Нито едно. Имаше някакви такива евтини дела, които беха ясно, че няма да минат, защото са неоснователни причините, защото не се стигна до дълбочината на проблемите, не се стигна до същината на тези корупционни практики. И се леко, може би се направи така. Ние няма да ви съдим, та после вие да не съдите. Това е горе-долу, го има този момент. Аз се боя, че има такава оговорка. Сега, тъй като искам да пуснем зрителите, все пак това предаване е свързано с нашите зрители. Те са много ценни за нас и смятам, че и за България 24 е изключително важно да пускаме зрителите. Но искам да ви задам преди да ги пуснем само още един въпрос. И това е, че фактически ВМРО е принудено сега заради споразумението, което са подписали, в което пише, че не трябва да напускат управлението предсрочно, преди края на мандата. Има такова споразумение подписано и сега вие седите в това управление и берете горчиви плодове и това ще бъде много зле за вас. Насъдени сме на паче яйца, да. Така излиза. Значи аз не мога да завиждам господин Каракачанов. Той е в много деликатна позиция. От една страна, сигурен съм, че това, което знае аз и което говоря, го знае и той. Дори съм сигурен, че ще го одобри като говорене. Но от друга страна, да избягаш в момента на трудност от кораба, не отговаря на традициите в нашата организация от някога. Не може така да бил си с някого врата, като му стане трудно да го зарежеш. Ние да сме такива подляги. Трябва да си подляга. Освен това, ако се прави хубав анализ, оная ден, с който зависи от нас нещата по комплектоването на армията, дори тези сделки за F-16, които толкова много опозиция кряка, аз твърдя, че трябва да имаме оръжие. Аз твърдя, че след като съседите ни по-миролюбиви от нас имат по 200 и по 1000 самолета, защо ги имат ако са толкова миролюбиви, а ние имаме 0, не е нормално да е така. Ние трябва да имаме. Значи, колко пъти в историята хората смятали, че тая война е последната война? И че няма да има катаклизми и след това. Ще има винаги катаклизми. Виждате ги и сега. И един народ да няма армия, да няма някаква защита за всеки случай, това е смешно, това е допустимо. Значи, освен това не е въпроса само до тези самолети или до някой друг кораб, а въпросът е и до духа на българската армия. И само една мутра би казала, ако ме интересува какво ще стане с 100 години България, сега съм на власт. Докато ние казваме така, България продължава и след нас. Тоест ние правим неща за след нас. Защото те самолети до това, което ние и сега ще няма се на власт, а те самолети за България, не за нас. Тоест няма да се возим ние в тях. Те ще бъдат и те дават и самочувствие на България, много ясно. И ако се влизаме в конфронтация с съседите, дори тя да е само на дипломатическо ниво, важно и какво имаш с гърба си, да, за да водиш такива разговори. Така че аз не съм адвокат на господин Каракачанов, но смятам, че това, което ние сме длъжни да изпълним, ние го изпълняваме. От друга страна, ние сме длъжни обаче да сме, и мислям, че той ще го направи, да се дистанцираме от някои поведенски модели, например, опита да се дискредитират всички, които не са съгласни с нас. Не е вярно, че те са всичките лумпени. Не са лумпени. С това започваме разговора. Би трябвало да се вслушаме. Правилно казвам, нека да направим една кръгла маса и да говорим върху тези проблеми. Нека да поканим тези млади хора, които са ми симпатични. Те отказват. Аз знаете ли защо сме симпатични? Те отказват кръгла маса и разговори. Госпожо, аз си спомням 90-та година, когато такива млади хора, като мен тогава, излизахме и протестирахме срещу комунизма. И старите комунисти ни оплюваха като всякакви лумпени, престъпници, алкохолици, криминалета. Знаете ли какви? Аз съм от основателите на СДС в Врачанската на Фроман. Знаете ли какви неща пускаха срещу мене, такива слухове, които просто беха възмутителни. И моите приятели се сърдиха, подскачаха повече от мен, като чуха за какво говорят. Така че аз съм свикнал с това да се очернят несъгласите с тебе и затова съм много внимателен да очерним, от който не съм съгласен. Аз смятам, че большинството тези хора, които сега гледат на митинги, си имат разумното намерение да държавата изглежда по-добре. Държавата има нужда да изглежда по-добре. Това е. Така е. Отваряме телефоните за зрители вече.
през това време да ми кажете всъщност, когато обсъждате какво да прави ВМРО в тази ситуация, която е много сложна за вас, имате ли някакво решение, имате ли някакъв така, имате ли някакъв извод, изход? Ние сме длъжни да обявиме своите принципи на поведение и на говорене, да говорим за нашия консерватизъм, за своята национална идентичност, за желанието националната идентичност да бъде рекламира в тази държава, националните традиции да бъдат спазвани, да бъдат рекламирани в малото поколение. И най-важното, ние трябва да предложим икономически модели, които да не са свързани с корупцията. Ще искаме преразглеждане на всички съществуващи държавни структури с техните, значи, техни начин на работа. Ще искаме правосъдие, което съди със справедливост, а не само по закона. На тази тема, ако ми дадете възможност, ще говоря после. Добре. Ще искаме лекари, които ме лекуват, а не ме рекетират. Ще искаме полиция, която ме пази, а не влиза в сговор с престъпниците, и която са ми, на която и последна грижа, какво ми случва на мен. Ще искам образование, което учи моите деца, а не им дава дипломи. Ще искаме тези неща. Ще искаме да се прагматизират всички структури в обществото. Те да добият изначалния си, да се върнат към изначалния си смисъл. Това е много сложно. Това е много яко. Нека да чуем веднага зрител. Имаме, слушам ви. Добър ден, господа. Здравейте. Ами вижте какво. Хората ясно си казват от протеста. Те не искат кръгли маси. Те не искат никакви преговори с тая власт. Те искат просто и простичко едно или две неща. Оставка на правителството на Бойко Борисов и оставка на главния прокурор. Те друго не искат. Какво ги въртите, господин Антов? Какво толкова коментирате? Защо вие нямате 80 депутата, а плюете върху БСП? Вие като сте от ВМРО, защо сте 10? Защо не променяте нещата в правителството, а сте се хванали да държите Бойко Борисов? То унищожава народа! Хората ясно ви казват, чуйте народа, чуйте хората, младите! Добре, чуваме. Сега да видим какво ще отговорим господин Антов. Подава си оставката Бойко и главния прокурор. Утре какво правиме? Тези младоци няма да направят правителство. Те нямат управленски умения. Тогава властта ще грабят някой като БСП. Казах, същите играчи, които ще правят същите неща, само че в друг жоп ще влизат печалбите. Същите играчи са. Те са плодове на същата тази нива. На корупцията, на клиентелизма. Виждам ги, знам ги, познавам ги. Те са едни добри кариеристи. Не смятам, че ще направят по-добро обществото. Ние трябва да търсиме формули за по-добро общество. Ще променяме законите ли? Ще променяме някакви поведенчески принципи ли леко-полеко? Да. Трябва дълго. И в този разговор се участва и БСП, и ГЕРБ, и ВМРО, и тези младоци, които са на улицата. Наистина, ако могат да излъчат лидери? Със сигурно ще могат да излъчат. Някакви лидери, които да говорят да интелигентно добре. Те са учат в Оксфорд, учат. Те са интелигентни хлопета. Но сложна е схемата, е сложно. Да казваме, че спасението е само една оставка. Да, очевидно додея това управление на господин Борисов на много хора. И видяхте му и неговия контрамитинг. Беше много, много пародийна история. Освен това, дразнещо е поведението на клакьорите, които го защитават. Вчера, с извинение към госпожата Бороджиева, я наблюдавах в една телевизия как се извиваше и се чудеше как се държи, как се смеше изкуствено, как се държеше неловко. С явното желание да подкрепи управляващите, защото явно такава и беше поръчката. Не звучеше добре, тази жена е интелигентна. По-добре бих я посъветвал да пасува известно време. Нов зрител, слушам ви. Аз ли съм, госпожа? Да, вие сте. Добър ден. Добър ден. Поздравявам тие прекрасни наши младежи българи, които се дигнаха и поискаха оставката на Борисов. Поздравявам ги, само дето допуснаха вчера една много голяма грешка. Точно вчера беше момента, когато не приеха там от БСП там, за неподчинение, трябваше веднага да блокират парламента и да не им дават да излизат от там, както беше преди години и постигнаха своето. Така те, ако бяха направили да блокират парламента, щеше да се оправи работа, да не ги пускат, докато не се даде Борисов оставката, да не ги пускат да излизат от парламента.
това щеше да бъде най-честното и най-хубавото. Ако не могат с парламента да блокират Министерския съвет, само при това положение Борисов каза, че няма да си поеде никога оставката. Само при това положение ще си поеде оставката, няма къде да ходи. Той го е страх. Добре, да не ходи в запора. Вие сте за крути мерки. Кажете, господин Антов, това е и за вас като общински съветник важен въпрос. Според някои зрители пък, които чухме в първата част, те не искат да им се затварят улиците. Те са пък против това и смятат, че протестиращите им нарушават правата, нарушават правилата по улиците. Вчера ми се даде възможност да говоря на и малък митинг на ВМРО по случай един ден. И говорихме за тези бурни времена, когато сме живели ние българите, и за героите от тия времена, за поколенията, които са минали през тия бурни времена. Такова добро време било това на Илинденското въстание, началото на 20 век. Тези хора са имали домове, жени, деца, бизнес, имали си рахатлък. И въпреки това те казват, нашия български народ заслужава нещо повече, заслужава да живее по-добре. Тези хора са жертвали живота. А сега нашият юнак от София, Шопът, не иска да си жертва дори вечерната ракийка. Това е смешна история. Това е претенциозност, срещу което няма нищо като действие. Тези хора не заслужават да живеят добре. Обсъждали се в Общинския съвет някакви мерки срещу блокади, срещу... Не, няма такива, но то си има разписани правила и ако иска полицията, винаги може да смачка някой протест. Да не дадат разрешение, да бъде обявен за незаконен. Има такива възможности. Но аз се боя, че полицията също е предпазлива, въпреки че иска да угоди сега на властта, но тя е предпазлива, защото властта се върти, полицайите си същите, далверата им е същата и те ще искат да са добри с добре за всички. Добре, но ако има блокади, примерно на Народното събрание... Аз смятам, че блокада на Народното събрание е демократичен ход. По тази логика, тези, които с блокада вземат властта, да очакват след това с блокада да им се отнеме властта. И това демократията ще стане площадна. Тоест, който най-много вика или който има най-добрите възможности, тогава хората от другите ще кажат, ние не можем да дойдем в София да блокираме Народното събрание, значи ние сме предсакани. Да, ще стане Ленинска революция. Значи, това ще бъде. Тези, които са най-близо до Народното събрание, те са най-добре. Това не е принципа на демокрацията. Да. Да чуем друг зрител, слушам ви. Ало, добър ден. Здравейте. Подкрепям госпожа Асенова на 200%. Тя е достоен български гражданин. А сега се обръщам. Коя госпожа? Асенова, тя Елена, която преди малко говори, госпожа. А, те се познават. Да. А сега се обръщам към господин Антов. Господин Антов, ви мислите, че кой ще дойде на власт? Нали? Това е големия въпрос, голямата въпросителна. Ами българският народ да дойде на власт. Так. Ще забраним партиите, ще въведем безпартийната система. От всеки бранш ще излъчваме най-добрите, най-можещите се доказали, образовани професионалисти. Ще предлагат решенията, а българският народ ще ги приема и отхвърля чрез референдум и до друг, ако трябва. Това е системата, това е швейцарската система. 11 президента имат в Швейцария. 140 години съществува тая система. Българският народ е важен. Не политиците, не партиите. Партиите си помислят, че България е тяхна. Тя не е тяхна, тя е на българския народ. Чудесно. Приключвам, оставям то всичко най-добро. Ако знаете колко много съм съгласен с вас, аз имах предложение, че за една икономическа система, при която отделните браншове излъчват най-добрите свои представители да управляват държавата. И тогава първо те са през закон за браншовете, за браншовите организации. Аз съм представител на Камеделска гилдия. Камеделска гилдия ме е избрала за този, който говори от нейно име. Тоест, тази система е много близка. И когато говоря за гробище Парково, аз говоря от името на 100-200 фирми, които работят в този бранш. Поне 2000-3000 човека сме тук в София. Да, страхотно ми харесва идеята, защото се управлява през браншове. Не се случва в България, не се случва и в другите страни. Нито в Германия, така и в Франция. Така. Той спомена за Швейцария. Швейцария имат, единствено от което познат, че има референдуми. Да. Тоест за всичко има допитвания.
но те са твърде добре нахранени хора, твърде добре спокойно живеещи и твърде дълго са упражнявали тази демокрация. Да. Ние още нашата демокрация има феодален привкус, при малко говори за аяните, но това е времето преди възраждането, преди появата на капиталистски отношения в Османската империя. Значи ние сме на някакво феодално, мутренско феодално ниво. Там сме някъде сега в момента. Такива са вътрешните отношения, истинските отношения. Ние, че ние ги наричаме демокрация, наричаме ги предателство, но реално те са съвсем други. Аз бих добавила на господина само това, че народа всъщност избира партиите на избори, фактически. Те са представител на народа. Всъщност народа... Какво значи народа? Не, той даде пример, че под народа ще има предвид браншовете, отделните социално полезни дейности, които са, да кажем, 50 или 60, които ще излъчат свои представители, които ще защитават съответни си браншове и тогава функцията му ще бъде договорка между представителите на различните браншове. Mm-hmm. Примерно, лекарите ще получават 3% от брутния доход на обществото, полицаите ще получават 2%, образованието 5%. Тези неща могат да се коригират през 10 години да се правят нови договорки. Това е сключването на обществен договор. Тази история не е толкова лоша, но не е практикувана. Това е още фантазия. Може би обществото след 50 години ще опитват и този модел. Само не социализъм. Да. Само не равенство. Не сме равни. Нов зрител. Слушам. Здравейте. Здравейте. Обаждам се от София, центъра, и безкрайно се радвам на вашия събеседник. Защото... само да ви помоля да ме изслушате, нали? Пък след това вече коментари и така. Слушаме. За което много ви благодаря. Значи, на 23-ти в СОС, т.е. и Столична община, ще обсъждате много интересни проекти, свързани с София. В тези проекти ще се обсъждат и едни паркинги, 7000 места на територията на София, на зелените зони, където си играят децата. Значи, и това ще бъде предоставено на градска мобилност. Нали се сещате какво става? Значи, ние в момента не мислиме за нашите деца, защото местото е общинско, примерно, и с нареждане и обсъждане в Столична община, нали, това ще бъде узаконено, ще почне да се строи и така нататък, и после, като една приказка в мътна вода, каква риба се хваща. Никой не мисли за софианци. Тоест, има едни терени общински, които се предоставят на Столична община. Тя си ги дава на градска мобилност. Градска мобилност събира пари от гражданите, които в момента са безработни в пандемия, а в същото време началните месеци, над, мисля, че беше 300 или 350 хиляди, бяха дадени законно подпомагане на градска мобилност, защото те миличките нямали работа. Нали? Вижте, къде е гражданина, къде е държавата? Учудвам се, значи, комплименти към вашия гост. Аз се учудвам как той, когато е бил във Врачанската, там какво каза, за СДС човека се е занимавал, как в него не е останала и капчица от най-бедния район в България. Там хората едва свързват двата края. Вместо да се чудиме как да съкръщаваме работещото население, като се оправдаваме с пандемията, и вместо да правиме сделка с тая община, с еди коя си софийска фирма и подизпълнители, и да ограбваме данекоплатците, защо не помислим за хората? Какво ще прави, като падне правителството? Аз ще ви кажа какво ще прави. Тези деца, които са на улицата, това са деца с интелигентни, с по два, с по три езика, които ние сме се лишавали, за да изучиме децата си навънка. Сега, нека един достоен човек или там хора, които с опит от примерно управляването на държавата, застане до тях и им дава съвети. Нека младите поемат щафетата. Нашето опито платено. Нашия живот отиде. Какво значи това? БСП, глупости на търкалета. Партията не прави държавата. Държавата е прави хората, работещите хора. Комплименти към възрастните хора, от тях може много да се научи, но никой няма уши да ги слуша.
Разбирате ли? Нека нещата да си тръгнат по най-добрия начин. Нека отстъпиме крачка назад и дадеме път на младите. Благодаря ви, госпожо. Какво ще кажете? Това е хубаво, че много идилично. Как към младите хора ще започнат извърш да управляват държавата, като ние ги посъветваме? Добре звучи старото поколение, учи младото поколение на правилата на достойното живеене. Но това трябва да се случва без да е регулирано някое. Кому пречи да се случва и сега? Старите да учат младите и младите да поемат. За това не пречи правителството, за това не пречи партиите. Тези неща се случват, ако се случват само себе си. Ако има такива норми в обществото, ако имат такива практики и нрави в обществото. Така че тя говори за едни идилични нрави, които са така като от народните приказки. Чудесно е било така, но не е така. Това, че си млад, обаче не означава, че си по-свестен. Напротив, в нашата културна традиция старите хора са мъдреците и всички са слушали старите хора. Най-малко, защото старите хора не са толкова напористи за материално благополучие, те са минали през върха на живота си. Аз смятам, че старите хора много по-добре биха управлявали обществото. Те са мъдреците. Те биха направили и компромисите. Те са с по-малко адреналин в кръвта. Те са хората, които биха дали по-човешките решения. Да. И като дойдат юпита, които са практични и само за пари, те мислят... Идваха. Те идваха. На НДС беше точно такъв поток. Да. Други и са... сега си направиха хотелите по морето. Да. Пак казвам, връщам се на тази пак утопична идея да започне разговор за това, кое най-много ни пречи и как леко по леко да го махнем. В момента такъв разговор няма. В момента властта се опитва да представи като много розово. На всеки въпрос за неуредици се отговаря, че се правят магистрали, което е абсолютно смешно, недопустимо смешно. Трябва да се каже, да, направили сме добри неща, но има толкова големи проблеми. Никой не те хвали за проблеми. Хората искат да се решат на решените проблеми, което е решено, решено. Да, магистралите са чудесни. Но това вече е решен проблем. Не лежете върху него. Дай да решим другите проблеми. Господин Антов, има нещо, което мен ме порази. Как само за няколко месеца, ето април-май месец, когато беше върха на корона кризата, Бойко Борисов беше с най-висок рейтинг. Всички го гледаха така с зяпнала уста. Едва ли не трябваше да му се благодари, че... Да, ще ти. Извинете ме. Че се справя добре. Изведнъж стана самия Сатана. Сега ще ви кажа. И така опротивя на хората. Сега ще ви кажа. По някаква причина, но толкова бързо. Ще дам един... Това не мога даже да разбера как се случва. Може би ще пита госпожа Бороджиева, но не е опротивяла. Тя е влюбена в него. Значи аз искам да ви кажа един вариант на защо се получава така. Едно възможно обяснение. Когато в една държава се появи такава пандемия, такава тежка епидемия, макар че България не е толкова тежка, ясно е, че не е тежка, работа на държавата и на държавните институции, на които да са те, дали са БСП, дали са НДСВ, дали са ГЕРБ, да прави същите мерки. В момента беше ГЕРБ и през правителството ГЕРБ ги направиха. И защо този човек си приписа всичко на себе си? Не бе, държавата го прави, не ти го правиш. Държавата го прави така иначе, независимо кой е на власт. Но той каза, аз ви спасих. Тоест той политизира нещо, което не трябваше да политизира. Има морални неща, има ценности, които не се политизират. Има неща, които политизирането ги разваля. Опоручава ги. Той опоручи грижата на държавата за гражданици, като си преписа на себе си. Ако не е той да ни спаси, щехме да изберем всички в хладилните чували, в хладилните камиони, така нещо там. Щехме да сме умрели там. Това е недопустимо. Това е евтино. Този човек допусна безкрайна грешка, която не е случайна грешка. Той просто не показа добър морал. Не показа добра интелигентност. Той не трябваше да застава начело на това спасяване. Всека държава го направи това спасяване. Да сте чули Меркел да е казала, че е спасила Германия. Но нашият юнак от банки каза, че е спасил България. Беше смешно, но уместно. Беше мутренско. Грозно е. По принцип, цялото това биене в гърдите прилича на българ-българ. Да, да. Освен това, аз и допуска в психологията, разказвам, че когато социума, групата изпадне в голям страх от смърт, тя се консолидира около лидера си. Винаги е така. Около моментния лидер. Разказано е в когнитивната психология. Учебниците съм го чел. Така, пред нас се получи този феномен, който е обичаен. Значи, таткото спасител става най-любимия. Винаги е така, когато има заплаха за живота. А те леко я и доинсценираха, защото видяха, че това работи. Доинсценираха заплаха, преувеличиха заплахата, те да се консолидират. Но той не направи друга сметка, че това е временно. Да.
Благодаря ви, господин Антов. За съжаление, времето мина 45 минути като 45 секунди. Много ви благодаря за този разговор. Отново ще бъдете наш гост. Благодаря и на вас, че бяхте с нас днес. Както винаги беше страхотно интересно. Ще се видим с вас другата седмица. Тук ще ми кажеш, по-ям прави. Я бей от такава. Бей от такава. Викай го. Викай го. Дядата снимам и тебе, как нямам право да снимам.